сега най-новото от лабораторията на Сентос. Открихме начин да комбинираме сочените аромати с химикалки, закръглени дъбелички, весели и много-много сладки. Със специално ароматно гелмастило. Тик-так химикалки Сентос Стил. И за да избягаш съвсем от скуката, течности за балончета с аромат на каквото се сетиш. Ягода, портокал, грозде, диня, ябълка и боровинка. В комплект с готини пистолети за балончета, за да правиш тонове многоцветни мехурчета. Впусни се в приключения в света на Сентос, там където има забавления за всички. Сентос, мирише ми добре. С аромат от Chipotoys.